Ти не си с карта. Кураса, ами, тя помпа. Аз казах, че съм на лов за хакери. Ето не ви виждам. Ето. Чакай. Банкото колко има имаш? И така, пак да скачаме. Чакайте малко. Ох, той има. Аз имам 160. Да, тук е момче. Аз отивам с теб. Човек, аз имам по 23 само кило. Как това казва го обикновено? Трябва да има още малко килове. Това е флората си. Шит. Спокойно сте фази. Или че това беше фокус за 52. Не. Моя стар скин. Така, пак си вземе Kitmaster и ела тука, бе. Това ми тук е, има ангел. Ох, мале, как ме запалиха. Не, аз съм. Абе, те тук се карат. Аз ще убия Антонио. Има някакъв Димо. Антонио, тук е. Не ме убивай! Шет. Ще му убият. Просто ме уби. Стига ме убивай, бе, човек! Само събирам дитове. Ти голяма работа като си видиш. Моите дит, аз имам 462 кила и 422 дита. 40 повече кила имам. Сори, Тони. Ай, си го ме пази! Стига ме удрай. Не мисля, че съм някакъв... Тевчо, ти ме запали. Знам. Не пали. Добре, убих Кирчо. Как да ни допаля аз? Сей ще сгреша някога. По-фела ти просто на кулата е там отстрани минаме, отиваме в кулата. Аз вземам китарчер тогава. Опа. Ще ги целя. Тя че натисна... Аз взимам кит Найт, той не китарчер, с теб ще взима и кит Мастер и отръгваме. Ай, аз ще въззащитам. Ай, скок. Бързо към кулата, не се бийте към кулата. Еми да, мен ме бият, аз няма как да избягам. Абе, я от тук, бе, момче. Доста е го. Кулата има хора. Би. Добре, браво. Така. Айдвайте в кулата. Ти го уби. Ай, един с брадичка вътре. Минали сте че с брадвичка. Мире, И бе. култото може да го убият. Момче, къде си, бе? Спокойно, аз имам тук малко храничка. Его един тук. Айде, вайте нагоре, аз имам лък. Стевчо, Стреляй го отгоре, Тони. Като се качва той, го стреляй отгоре. Малко хил пък може тук. абе не мене! Ох, сори. Не те целя аз. Аз бях. Аз умрях. Малко тръпни са. Не цели. Идвай. Аз идвам при вас. Това е някакъв map made by Red Чин ли къв там грозен някакъв. Идвам при вас. Идва един с диаманти на броня. Мале. Енчант ли? Еми да. Мирай, бе. Ах, тия пушенки гадни.
Аз Мен оцеля пак ме твой убиха. паднах мръсня. Мен пак ме убиха. Аз ги целя отгоре. Ох. Аз Ванко са кефим тук. Бабички, Сега ще грозни. видите как ще ви нацъках бързо. Бабички, грозни. Бабички, грозни. Гледай, ще Антонио, меча. Мерси. Мирай, бе. кой го ли? Айде, бе, то няма ли да умре, бе? Какъв е то хак долен? Човек, бах ти хака. Това, ако не може да отречеш, че не е хак, би има то с Iron Bonnie. Този Kit Knight. Абе, махай са, Къшо няма да идва тега. Ванко да писа, че не мога да целя. Идват още с диамантини брони. Ох! Не идват. Умирай, бе! Ох, те ма целят отгоре. Къде отгоре? Ти са няма. Идвам. Абе, стига ма цели, бе! Аз ли бях? Точно ти! Без да искам. Я тук е. Сори, че те фраснах. Аз стям при Ванко на безопасно място. Аз спасих Стефчо да отиде. Аз сядвам с китарчър. Хвърлям ли? Аз заблудих тях и Стефчо мина. Какъв хак е грозен. Фоточит. Някой да слезне долу да ги бие, аз идвам на Що кулата. му запали копелето? Кой, бе? Там един долу на долния етаж има. Аз идвам. Мирай, бе! Привет! Ме уби. Ванко, аз те убих. Ей, грозен! По-скоро не съм те убил. Ксила или каква е тая? Жена ли е, момче ли е? Силата. Много съм зле с писането понякога. Много съм зле. Така, и гол скачам. Ксила, ще дойда, ще убия. Грозен педал. Няма да ходя, защото ме е страх от него. Аз тям към мината. Абе, яла тук е, Speedmine. Чайте вие къде сте? Аз тям в мината, не знам. Супер, и аз идвам. В мината може да има хора, не знам. Да, те там най-много са хилят, ама... Аз казах хилят, те най-много там са хилят. Хелп, ти в мината ли си? Не. Ма аз се отивам. Еми, Иван го убиха вече. Не са. Мен тук ме Ето убие ка, един супер. Идвам ви хелпвам. Ми съжалявам. Зад вас! Мирай, бе. Оф, извинявай, Тони. Няма нищо. Помислих за някой друг. Чай хапна съм. Я тук, бе, спит. Кой ме бива е? Стига, бе, Иване. Някой е хак тук. Ох, супреми. Забърках се с супреми. Аз съм invisible. Вау. Имам брадвичка. Кой иска още една брадва? Бързо. Бързо, че ще умра, на половин Чакай, сърце бе. съм. Тони много се отдалечи от микрофона. Тони, ето. И мен ме цепнаха. Така, 464 кила хора, както виждате. Аз навърших 222 дета. Сериозно, кой ме убил са? Стеф, може да ми дадеш една брадва? Не се чуваш, Тони. Како е? Еми, не може да се чуваш. Не мога да чуя. Хубаво. Слабо ли ме чуваш? Да, слабо си. Слабо те чувам, честно казвам. Това ще оправих. Може ли? Супер ми. Качай, слизам. Ванко, ти слабо ли го чуваш? Да. Сори, ама нещо се е багнал. Доближи се малко, бе. Доближи се до микрофона. Така по-добре ли е? Така. Help me! Хелпвам ти. Мирай, бе. Анчър. Убих ме. Ах! Как ме запали? Гвардиан грозен. Чакай, Степчо, дръпни се, че ще го бия с лука.
Чакай, ще го убия. Аз имам 164 Той кила. момент. Още малко ще взема Много кит. съм Ще зелен. ми дадеш ли малко, брат, мастър? Не. Моля те. Аз ти казах миналия път, че вече няма да давам. И на Иван ли? Еми, окей, аз имам... Букука грозен ме удари. Това тук бе, Ти, Конор. не ли бе? Ай бе, Конор, яла тук бе. Няма още. Умри бе, Арча. Той беше с брадвичка, затова ме уби. Спокойно, аз ще да го убия. Тони за тебе. Ау! Убикам. Мен ме подпали. То беше пълен хак, уби ме, а то беше с мъчичка. Пълен хак. Кой бе, Конор ли бе? Който е? Един с мъчичка ме уби. Видя го. Мисля, че е той да. Пиеш вода в Майнкрафт, какво става всъщност? Не знам, нищо. Така, дай си хапни малко. Умирайте. Как да ти научи? Ще. Дай си хапни още. Супа, кой ма отровили? Отровиха ли ме? Добре. Нямам се представа. Не. Сори, то няма са панихиоса. Панихиоса. Умирай бе, Ей, сега идвам. момче. Ще ме уби. Китмастер. Естествено, че ще бъде това. Да, бивало да си вземеш кит. Трябваше да си взема кит нинджа. Той е пекар ми струва. Умираш. Взех си брадвичка и се мъча да убия, но супри ми. Който ме уби. Още имам 164 кила. Аз па ще взема да ги... Тони, ти колко кила имаш? Той каза, че след малко идва. Да, откъде? Умирай, ме. Какъв е този нинджа тук, бе? Ма честно нинджа! Скача от дърво на дърво, като някакъв спайдър. То и аз мога също. Аз не сега ще взема кит нинджа и ще скачам от дърво на дърво. То е пълен хак, аз ти го казвам. То е кит кнайч ли е? Какъвто е, да. Умирай, ма. Аз те ги хвана, деца. Ява тук, бе. Ще хванаме, какво бягаш, бе? Кой ме ударил, е? Тук някакъв ме вижда! Виждаше, аз бях с полшенка така, къде не ме вижда. Да, ама те ти виждат те, дето блестят или там, както се казват. Не мене. Сега с Kit Magician ще ви го левре. Мирайте. Мирай. Кой си ти? Къде си? Какво си? Мене си отрових. Ето сме ги хитнал. Данчо, тук ли си? Антонио! Чакай го, бе. Аз почакай го, бе. Така си пи на полшенката. Аз ставам. Момче, я тук. Що? Ми казах ми, ай. Чао. Ето как се е заврял там. Я тук, бе. Стевчо, на мен не ми се играе повече PvP. Не, окей. Чао. Що чао, бе? Нали не си играе. PvP. Сега пък. Така, ял да свършим клипа на спална. Аз излизам от PvP-то. Идвай, бе, човек! Есо.
Ти на спална ли си или си на PvP-то? На енчант съм. На енчантик тейбъла съм на PvP-то. Умирай. Не можеш. Така и хора, дано клипа да ви е харесал. Абонирайте се. Ние бяхме хората от Gods of Games, така да го кажем. Така, дано да ви е харесал, както казах. Дайте положителен вод за клипа и айча.